Здравейте на всички! Днес ще разгледаме детектора за окабеляване Ermelich Pink SM410. Това е многофункционален детектор за скрити елементи, проектиран за дълготрайна употреба при строителни, ремонтни и монтажни дейности. Здравият корпус от ударо- и износоустойчив ABS пластмаса побира 3 режима на сканиране: конструкции, метали и проводници под напрежение. Устройството автоматично избира оптималния режим на откриване според най-силния сигнал, затова бързо се адаптира към различни задачи. Както можем да забележим, уредът е опакован в много красива кутия с приятно качество на картона. Нека най-накрая отворим кутията и да видим какво има вътре. Тук се намира самия детектор за окабеляване. Също така, в комплекта към него имаме и пълна международна гаранция и кратка инструкция за употреба. Пълната версия на инструкцията можете да изтеглите от линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че този детектор за окабеляване има 5 години гаранция срещу фабрични дефекти, което е много приятно. Уредите ефективно локализират дървени и метални елементи на дълбочина до 38 мм. Откриват черни метали на дълбочина до 100 мм, цветни метали до 80 мм, а също така и електрическа инсталация под напрежение, скрита на дълбочина до 51 мм. Тази информативност още преди започване на работата позволява точно да се маркират комуникациите и конструктивните елементи, да се предотврати тяхното повреждане при пробиване и да се избегне скъпоструващо преправяне. А автоматичният избор на работни режими премахва необходимостта от ръчен контрол. При търсене на конструкцията центърът на открития профил веднага се показва на екрана, така че маркировката се нанася точно от първия опит. Детекторът различава черни и цветни метали, като помага на потребителя да разбере характера на препятствието и да избере оптималния начин за закрепване. За безопасността отговаря режимът AC. Щом уредът открие проводник под напрежение, на дисплея се появява предупреждение. Същото уведомление се показва и във всеки режим на търсене на конструкция, ако в близост до целта минава захранващ кабел. Автоматичното калибриране се стартира при всяко използване на уреда. Тя моментално настройва чувствителността според материала и премахва нуждата от ръчни настройки, което гарантира стабилна точност през цялата смяна. Искам да добавя, че уредът е лек и стои добре в ръката. Корпусът е здрав. Вдъхва усещане за надежност, уредът изглежда красиво и скъпо. Това е всичко от мен. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!